Знаете ли, че в българските традиции билките не са били просто растения, а вълшебни помощници, носители на здраве, любов и защита? В миналото българите са вярвали, че билките имат магическа сила, от лечебни отвари до ритуали за любов и защита. Днес ще ви разкажа за някои позабравени български обичаи, в които билките са играели важна роля. От векове нашите предци са използвали билките не само за лечение, но и за гадаене, защита от зли сили и дори привличане на любов. Ето някои от най-интересните и малко позабравени български билкови ритуали. Ако подобен тип видеа ви харесват, абонирайте се за канала, а с натискане на камбанката няма да пропуснете ново видео с рецепти за красота и здраве от природата. Благодаря ви! Еньовден – магическото време за билките. Еньовден е християнски празник, отбелязван на 24 юни в чест на раждането на свети Йоан Кръстител. Първоначално празникът е съвпадал с лятното слънцестоене, което е на 21-22 юни. Затова много от поверията и обичаите са свързани с представите за пътя на небесното светило и култа към него. Основно място в обичаите заема фигурата на свети Еньо. Коренът на празника е свързан с славянските фолклорни традиции. Има много точни съответствия в обичаите на всички славянски народи. На 24 юни, деня на лятното слънцестоене, билките придобиват най-голямата лечебна сила. Вярвало се, че ако на Еньовден рано сутрин се събират билки и се направи венец, той ще пази къщата от болести през цялата година. Водата също имала особена сила. Къпането в росата се смятало за пречистващо и даряващо здраве. Русалиите – мистичните лечители. Русали или каушари са ритуални игри, които се изпълняват през Русалийската седмица, седмицата преди Петдесетница, както и в така наречените мръсни дни, между Рождество Христово и Богоявление. Обичаят на русалиите е характерен за някои части на България, Румъния и Македония. Той е регистриран още при траките и е разпространен сред власите в цяла Югоизточна Европа. Макар и да е известен от старобългарската литература, където постоянно е осъждан като езическа практика, големи части от Северна България той е въведен сравнително късно. Осъдителни коментари, свързани с поведението на практикуващите го в средновековна Русия, на организираните от тях нощни сборища, където местната форма включва поначално смятани за скандални връзки между мъже и жени, както и съвместно къпане в реките, се намират и в руската църковна литература. Русалите били група от специални мъже, които знаели тайните на билките и използвали тяхната сила, за да лекуват хората. Те изпълнявали ритуални танци и наричания, носили със себе си билкови отвари и вярвали, че могат да прогонят злите духове. Днес този обичай е почти изчезнал, но в някои села все още се помнят старите истории. Трифон за Резан и билките за вино. Трифон за Резан или Трифонов ден е християнски и фолклорен празник в чест на свети Трифон, мъченик от средата на 3 век. Един от най-популярните празници в традиционния български празничен календар. Трифон за Резан е известен и с различни други наименования – Ден на Лозаря, Свети Трифон, Зарезанов ден и други. Свети Трифон е познат и в другите балкански страни. В традиционния български фолклор празникът Трифон за Резан е свързан преди всичко с лозарството. Той е трудов обичай, свързан с първия стопански процес, годишния цикъл на обработка на лозата, пролетната и резидба. На този празник в някои региони хората добавяли билки към виното, като здравец за здраве и босилек за любов. Смятало се, че така напитката става не само по-ароматна, но и има магически свойства. Билкови амулети и наричания. Здраве и плодородие. На тях са посветени моменти от всички обреди, обичаи и празнични наричания. Народът ни е спазвал и редица делнични правила и забрани. Всичко, което се правило, за да бъде привлечена закрилата на добрите сили и да се избегне контакт с лошите. Тайните на лечителството познавали врачки и гледачки. Те се ползвали с особено уважение и дори страхопочитание сред общността, а знанията си предавали на своите деца. Според народните представи, болестите са невидими същества. Тяхната природа е свръхестествена, но притежават и редица човешки качества. Народът ни е утвърдил цяла система от ритуални практики, които имат силата да благоразполагат, да умилостивяват и да отпратят надалеч лошите бабички или сестрички, както още ги наричали. За предпазване от болести и други лошевини голяма роля има така наречената контактна магия.
В българската традиция е широко разпространено носенето на амулети. Приготвени от билки или различни магически вещества, те осигурявали здраве и защита от болести. Докосването до растения, метали и минерали, които имат доказани положителни качества, предпазвали от проблеми. При продължителен контакт с лечебните предмети, техните качества се предавали на човека, който ги носел. Българските жени често правили билкови амулети за защита. В тях слагали сушени билки като жълт кантарион, риган и лайка, които се вярвало, че пазят от зли очи и болести. Тези малки снопчета се носили под дрехите или се закачали в дома за късмет и благополучие. Бабин ден – билки за майките и бебетата. Бабин ден е един от големите народни празници, посветени на жените. В миналото бабите, които помагали при раждането, били дълбоко уважавани от народа. Така било редно според българските представи за морал. Бабата била тази, която през часовете на раждането бдяла над родилката и се грижила за спасението на майката и детето. С билки и баяния бабата поемала грижата да ги запази от вредните влияния на лехусите, зли същества, които според вярването обикаляли около майката и детето до 40-я ден от раждането. Бабата стояла и през нощта до 3-я ден, за да посрещне урисниците. Тя нареждала специалната трапеза, подготвена за тях, и следяла на нея да има всичко необходимо, за да бъдат доволни и весели тези, които определяли съдбата. Бабата лекувала и всички детски болести, които се появявали в първите месеци след раждането. На бабин ден младите майки къпели новородените с билкови отвари, за да бъдат здрави и силни. Водата се пръскала с магически билки, а жените извършвали специални наричания за дълъг и щастлив живот. Ето и още няколко интересни позабравени обичаи, свързани с билки. Гергьов ден. Билките за плодородие и здраве. На Гергьов ден в някои региони се събирала роса от тревата, защото се смятало, че има лечебна сила. Билките, набрани на Гергьов ден, също се използвали в магически ритуали за плодородие. Жените плетели венци от здравец, коприва и глухарче, които закачали по вратите, за да пазят дома. Лазаров ден. Билки за любов и женско щастие. На Лазаров ден младите моми, които участвали в лазаруването, често носили със себе си венци от билки, които се смятали за носители на любов и късмет в брака. След като минавали по къщите, те хвърляли венците в реката с надеждата да предскажат бъдещето си. Пеперуда. Обичай за дъжд с билки. При засушаване в някои села се изпълнявало обичаят пеперуда. Момиче, облечено в зеленина и билки, като пелин и върбинка, обикаляло селото, а стопанките го пръскали с вода за дъжд. Този обичай е бил посветен на природните сили и вярата, че билките могат да умилостивят небето. Игнаш ден. Билкови наричания за Нова година. На Игнаш ден се смятало, че първият човек, който влезе в дома, определя каква ще бъде годината. В някои региони на България хората слагали стрък босилек или здравец под прага, за да привлекат здраве и късмет. Макар че тези обичаи вече рядко се спазват, магията на билките продължава да живее. Разкажете ми в коментарите, знаете ли други интересни традиции, свързани с билки? Ако подобен тип видеа ви харесват, абонирайте се за канала. С натискане на камбанката няма да пропуснете ново видео с интересни рецепти и обичаи с билки. А ако искате да разберете какво общо имат билките с вещерството, гледайте клипчето вляво. Благодаря ви!